Община Струмяни, скъпи приятели, е известна като едно райско място, в което са съхранени любимите на българският народ музика, храна и вино. Винопроизводители, качествена, хубава храна, българска, истинска храна, съхранена с много душа и, разбира се, традиции на нашето фолклорно наследство, богатство и култура. В следващите минути ще ви направим съпричастни от един документален отказ и среща с хора, които продължават вече толкова години да го съхраняват именно тук на територията на община Струмяни. Скъпи приятели, този документален филм, който ще проследите в следващите минути, е финансиран по европейска програма Живото културно наследство на два народа на една сцена. Приятно гледане! Община Струмяни е създадена с указ на Държавния съвет на 7 април 1979 година. Една община от 14-те на територията на Югозападна България. Сами разбирате, че е сравнително млада община, с младо население, но пък изключително голяма по територия в 4 направления. Като започнем от границата с Република Северна Македония и съседната и братска община Берово, с които работим по отварянето на граничния премин Клепало. На изток, граничейки с община Банско и ски курорт Банско, Сандански, спа и уелнес туризъм и, разбира се, на север с община Кресна към Кресненското дефиле. Изключително добра локация с изключително много възможности, а вие самия знаете от нашето дългогодишно приятелство и партньорство и културния календар на община Струмяни с венеца на културната програма през годината, Международен фолклорен фестивал Малеше опее и танцува. Разбира се, имаме и много други празници, освен в всяко едно от населените 21 населени места. По-значителни са празника на виното в село Илинденци, където вече повече от 30 години, сами разбирате, една зряла възраст за провеждане един традиционен фестивал на виното, който е венеца на дългогодишния труд на хората, които се занимават с отглеждане на лозята. Така че празници има достатъчно в община Струмяни, но пък и умеем и да работим, затова мисля, че върви напред. Работим изключително успешно с много външни партньори, като започнем от община на Шар в Република Малта, Велише в Полша, Корено Алсонио в Италия, партньорските общини от община Ая в Гърция, Лариса, община Берово, община Василево в Македония, община Кушадас и Гюзелчан в Турция. Наистина реда е доста дълъг. Наистина локацията ни е перфектна, на изключително равно отстояние от столиците на България, София, на Македония, Скопие, 220-230 км до Скопие, 150 до София, 150 до Солун, 2-3 летища, едно пристанище, ски курорт, световен балнеоложки център в близост на 5-10 минути до град Сандански. Така че може да се каже, че хората наистина имат с какво да се занимават. За нас е важно, развивайки инфраструктурни и визионерски проекти, които ще дадат, както се казва, тръпката на хората да видят смисъла на съществуването в тази малка територия, община Струмяни. Не случайно изключително твърдо работиме за откриване на гранично-пропускателния пункт Клепало с община Берово от страна на Република Северна Македония, за да бъде отворен пътя за свободно преминаване на хора, стоки, капитали, да има още една възможност за хората от двете страни на границата.
Добре дошли в община Струмяни на празника на община Струмяни. Ежегодно на 7 април, официалната дата, когато е регистрирана нашата община, ние празнуваме заедно с всички наши съграждани и гости тази знаменателна дата. Избрали сме 7 април за своя празник, защото през далечната 1979 година община Струмяни официално вече е записана в административната карта на Република България като такава, т.е. като община, и за това от тази дата всяка година ние празнуваме своето раждане, своя рожден ден, своеобразен. И разбира се, всяка година се опитваме да бъдем различни, да бъдем атрактивни и да предоставяме на своите съграждани и гостите една хубава вечер и хубави дни, защото ние имаме винаги съпътстващи мероприятия, с които нашите гости и съграждани да се забавляват и наистина да почувстват принадлежността си в това красиво място, което от Бога е надарено с много красота, много природа, много дивност и разбира се, най-голямото ни богатство са хората и традициите, които вече десетилетия и столетия ние съхраняваме и пазим. Имаме опита в годините да организираме големи събития, които са с голямо културно значение, не само локално, но и международно, бих казала. Предизвикателства има, всяка година те са различни, но пак казвам, опита, който сме натрупали в годините, ни дава самочувствието, че умеем да правим нещата добре. Разбира се, предизвикателствата изкачат поради факта, че винаги живеем в някакви турбулентни времена. Не искам да се връщам назад, когато трябваше да преодолявам COVID ограниченията, икономически съображения, които така винаги витаят в нашето общество, но като цяло смятам, че се справяме и пак бих искала да кажа благодарение на екипа, на хората, които са тук, които дават сърце и душа, за да организираме нашите прекрасни събития и да подаряваме усмивки на нашите гости и съграждани. Разбира се, подготовката на всеки празник, както и на този голям формат, започва няколко месеца преди събитието. Организационно, пак казвам, задачите са предоставени предварително и в няколко дни ние случваме определени мероприятия, визирам спортни турнири, конкурси различни, изложби, даже в момента тече изложбата Пъстър Великден, която е посветена на хубавите светли великденски празници, които предстоят, но винаги имаме един гвоздей, да кажем, кулминационен момент, концерт празничен, който така организираме за нашите съграждани. Тази година това е 8 април, след 18:30 часа. Използвам възможността да поканя всички зрители и гости да заповядат, когато започва нашия празничен концерт. В този празничен концерт сме се опитали да предоставим изпълнения, които ще се харесат на нашата публика. Разбира се, представяме мълчуганите от нашите детски градини, от средното училище, хубавите ни дечица, от читалищата, нашите певчески групи, танцуващия ни състав Малешевци. Разбира се, ще имаме изненада тази година на нашата сцена. Ще имаме гостуващ фолклорен състав от Република Северна Македония. Определено нашата идея е този празник наистина да бъде припознат от всичките ни населени места, тъй като община Струмяни, знаете, е община, която съдържа в себе си 21 населени места и смятам, че успяваме. Различната публика, различните жанрове, които включваме всяка година в нашата вечерна програма, смятам, че са атрактивни и успяваме да привлечем хората, така че всеки да намери своята любима музика, любимо изпълнение, за да се наслади на програмата, която подготвяме.
За мен е изключителна гордост и чест да запозная вас и вашите зрители с нашия международен фолклорен фестивал Малешево пее и танцува, който всяка година организираме през месец октомври на открита сцена в село Микрево, община Струмяни. Вече над 17 години реализираме този уникален културен форум, който събира на своята сцена повече от 3000 участника. Всъщност фестивалът има културен и състезателен характер. В 3 дни ние каним различни групи, индивидуални изпълнители, танцови ансамбли, певчески състави, които представят своят и автентичен и обработен фолклор. По регламент за този фестивал имаме различни категории участници и на финала, след състезателната програма и след класирането, което осъществява професионалното жури, съответно предоставяме над 50 награди за всички наши участници. Разбира се, има и специални награди на кмета, на общината, на читалищата. Но най-важното, което винаги се случва на тази сцена, е превръщането на автентичния фолклор в една магия, която обединява всички народи. И всички български състави и изпълнители, които присъстват, така и всички чуждестранни групи се чувстват удобно и уютно на нашата сцена. В годините назад, когато правим една кратка ретроспекция, можем да кажем, че нашата сцена се е превърнала в мост и в дом за много народи, бих казала, и за много различни култури. При нас са гостували групи от Полша, Сърбия, съседна Македония, Румъния, Беларус, Молдова, Украйна, Малта, Италия, Сардиния, Индия дори. Може би пропускам много от страните, които са били наши гости, но всички тях ние сме припознали наистина като приятели и като партньори, и които винаги са добре дошли на наша сцена. И бих искала да спомена, че имаме и състави, и ансамбли, които наистина почти ежегодно идват при нас, защото атмосферата наистина е много приятелска и много уютна и създава усещането за дом, за комфорт и за едно истинско приятелство и гостоприемство. Наистина, един подобен международен форум е доста тежък за организация, бих казала, защото екипа, който работим по създаването и продължаването на тази традиция за организирането на фестивала, започваме работа минимум 1 година предварително. Разбира се, имаме доста тайни в кухнята, които не бихме искали да анонсираме пред широка публика, защото за нас най-голямата награда е удоволствието и радостта, която изпитват всички зрители и гости, когато посетят нашия форум. Излишно е да споменавам, че наистина и много институции, организации са включени в целия процес по подготовката на фестивала. Отново бих посочила екипа, без когото няма как да се реализира този формат. Всички институции, които са на територията на общината, пак казвам, администрация, кметства, читалища, градини, училища, абсолютно всички се превръщаме в така тотално различна професия, придобиваме в дните на фестивала, но голямото ключе и разковниче всъщност е желанието на самите организатори, пак казвам, от всички институции, които с трепет очакват своите задачи, за да реализират самия фестивал, защото наистина всеки се гордее с тази така културна нишка, шевица бих казала, която преплитаме в историята на българската култура. Така че ние сме горди, че го правим. За трудностите няма да споделяме, наистина ги има. Предизвикателство е всяка година организацията на този фестивал, но винаги, когато приключим и всички се разделим с една приятелска усмивка и радост, значи, че сме свършили своята мисия успешно. Всеки месец община Струмяни излиза с официален културен календар и виждате, че
е доста пъстър и богат. Основаването на населените места имат своята история и традиция далеч в времето още от антични времена, което предполага наличието на много богата култура, традиции, бит, душевност на местното население. И това е изключително интересно за нас, затова провеждайки Международния фолклорен фестивал Мали Шалпей танцува, ние показваме не само нашия бит, душевност и традиция, но пък събираме и хората от Балканите и от цяла Европа, за да видим техните традиции, да видим къде са те, къде сме ние. И за мен най-важното и най-радостното е, че наистина има какво да покажем и наистина показваме най-доброто от Балканите. Читалището е основано през 1997 година от будни хора, инженери, учители, журналиста Атанас Атанасов и още много други. Тогава библиотекарят е бил Пенка Мицева и тя е била основната движеща сила за основаването на читалището. Тук до тази година не е имало читалище, а вие знаете, че културата трябва да се развива навсякъде. Имало е в Микрево, имало е в Илинденци, т.е. в близките села. Тук имало спешна нужда от нещо подобно и тези хора са се събрали, основали са го и така е заработило. Мисията на читалището наистина е да съхранява културата, бита. Тук наистина има много интересни неща, които могат да се видят, които са уникални за този край. Съответно, ние се опитваме да съхраняваме предмети, които са уникални за този край. Опитваме се да съхраним традиции и съответно правим доста базари, правим доста събития, които са свързани с традициите. Така че да могат и младите хора също да се докоснат, да не ги забравяме тези традиции. Още от началото на създаването на читалището се е формирала женска фолклорна група Струма. След това, когато са видяли, че имат доста голям успех, защото наистина жените са женали успехи, където и да са отишли на който конкурс, те са завладявали публиката. Така че и мъжка част се е организирала и сега сме смесена фолклорна група Струма. Ходим, може би, през месец, през два на фолклорни конкурси. Наистина печелят, завладяват публиката. Хората се радват, веселят се, пеят заедно с тях. Ами до много скоро бяха може би към 15-20, но както знаете, ситуацията с COVID накара, те са по-стари хора и ги накара да се затворят малко вкъщи. Съответно станаха 10 много будни хора, които обичат да пеят, да се веселят и където и да идем, пак казваме, голямо веселие с тях. Младите хора са по-срамежливи от към пеене, но от към танци мисля, че успяваме да ги завладеем. Доскоро имахме танцов състав. Сега вече са наистина по-малки децата, другите по-големите отидоха да учат, съответно по-рядко се връщат в Струмяни и е по-трудно да ги съберем. Но малките деца от детската градина, например, обичат, когато се събираме, танцуваме, те са по-срамежливи, не обичат толкова да пеят или по-скоро ги е срам, но когато пораснат, надявам се, че и това ще се случи. Хората ме вдъхновяват, защото наистина българите сме хубави хора. И не само българите, балканците сме хубави народи. Весели, забавни, умеем да се веселим и може би днес на празника на общината ще го видите, че умеем да пеем, да танцуваме и сме винаги усмихнати.
Основните цели на читалището са свързани с развитие и обогатяване на културния живот, запознаване на населението с традициите и обичаите, както и възпитаване на децата в дух на етнокултура, толерантност и уважение към различния човек. Основните дейности са свързани с съхраняване и развитие на читалищната дейност чрез традиционната и съвременна читалищна дейност, чрез информационно-библиотечна дейност, художествена самодейност, културно-масови прояви, школи и много други. Най-голямото събитие, в което сме съорганизатори с община Струмяни, е Международния фолклорен фестивал Малешево пее и танцува, който се провежда през месец октомври ежегодно в 3 поредни дни. Освен на фестивала, всяка година се изготвя културен календар на читалището по месеци, в който подробно се описват дейностите и спрямо събитията, които не предстоят, се подготвя съответната организация. Към момента имаме 5 състава самодейни, като един от най-големия, който общо може да наречем ансамбъл Малешевци, състои от 4 групи. Имаме певческа група мъжка и женска, певческа група за деца от 7 до 12 годишна възраст, танцовия състав за деца от 7 до 12 годишна възраст и танцов състав за деца от 16 до 25 годишна възраст. И новото ни попълнение е Малешевска китка, който е за народни хора, за жени, в момента са само жени, над 25 годишна възраст. Thank you.